британското правителство определи точната дата на напускане на Европейския съюз. Това ще стане чрез поправка в законопроекта за Брекзит, според която излизането ще стане факт в 23 часа по Гринуич на 29 март 2019 година. От началото на следващата година пък може да започнат търговските преговори между Съюза и Великобритания във връзка с Брекзит. Готови сме да започнем търговски преговори на 1 януари, каза източник на Франс Прес. Друг европейски дипломат потвърди, че ако постигнем достатъчен напредък през декември, 27-те държави и главния преговарящ на Евросъюза Мишел Бърние ще бъдат готови да обсъдят веднага, да речем през януари, бъдещите търговски отношения. Междувременно британският вестник Financial Times излезе с информация, че премера Тереза Мей била готова да увеличи значително размера на средствата, които Лондон трябва да върне в съюзния бюджет, когато напусне общността. По този начин тя искала да направи пробив в преговорите. Нейният екип работи по различни сценарии, предвиждащи увеличение на вече предложената сума от 20 милиарда евро, които Лондон трябва да върне на Брюксел. Планира се да се обвържат финансовите задължения на Великобритания с принципите, включени в споразумението за преходния период след Брекзит. Делегации на Великобритания и Европейския съюз водят шести кръг от техническите преговори за Брекзит, но дипломати заявиха, че не очакват особен напредък по спорните въпроси. Консенсус няма по правата на гражданите, границата с Ирландия и финансовите задължения. Лидерите на Европейския съюз ще решат на срещата си на върха на 14 и 15 декември дали преговорите с Великобритания могат вече да обхванат и обсъждане на бъдещите економически отношения, но те поставиха ясно условие да бъде постигнат значителен прогрес по трите спорни теми.